Здравейте, ние сме Anonymous Ghosts. На 6 май ще се състои операция Възмездие. Скъпи братя и сестри, дойде време за война, време е за разплата, време е общините в България да си платят. Хората тук протестират и се самозапалват. Решихме да накажем общините за тяхната корупция по градове. Ще се борим за всеки човешки живот и за стабилни реални общини. Време е да се събудим и да се опълчим на нещото, което наричаме държава, но всъщност е едно голямо нищо. Братя и сестри, дойде време за промяна. Крайно време е да ни чуят гласа, писнани като има избори, да обещават и после какво? Нищо, само лъжи. Ние сме анонимни. Ние сме легион. Ние не прощаваме. Ние не забравяме. Очаквайте ни.